Здравейте, прекрасни приятели! Тази вечер ще ви покажа една блуза, която снощи до късно я плетох, да я довърших. Но днеска ми се въртеше в мисълта, ако сложа едни връвчици, както на ръкавите, така и на дължината тук, да се подчертае кръста един вид, дали няма да стои по-хубаво. И естествено направих връвчиците. И сега да ви покажа, понеже аз тази плетка съм я плела веднъж на моя блуза, бежева, с златисто ламе. И реших да повторя същата плетка с същата прежда. Тя е памучна. Тук е с сребристо ламе и мисля, че комбинацията е върховна. Реших да сложа с бял панталон блузата, понеже така много изпъква самата блуза и цвета много изпъква. На мен специално много ми допадна. Въпрос на вкус. Може и с дънки да носите. А може и да махнете връвчицата. И естествено дължината на блузата се променя тогава. Може и на ръкавите връвчиците да махнете. Те ще станат по-свободнички. Само да покажа на единия ръкав. Значи ще станат така, в този вид. Или в този вид. Вие решавате. И още веднъж да покажа блузата по-отблизо. Ако имате въпроси, питайте. Ще ви отговоря като дължина, като широчина, ръкави. Всичко, което ви интересува, питайте. И много благодаря, че изгледахте видеото до край. И до нови срещи!